Сега у нас. Вече трети ден Хасково е столица на латинотанците. Градът е домакин на първата на Балканския полуостров Латино Фиеста, в която участват танцови формации от цяла България. За няколко дни улиците на Хасково се превърнаха в дансинг. Лекотата, с която и млади и стари се полюшваха в латиноритъма, за пореден път доказа, че българинът обича да танцува, независимо дали може. Първите си уроци по салса много хасковали получиха от известния латинотанцор Алфредо Торес, но имаше и такива, на които пачангата им бе в кръвта. Като индиецът Чандим, който разбра за латинокупона от българската си приятелка. Двамата изумиха публиката с танца си, изпълнен с много страст. Когато танцуваш салса, трябва да бъдеш със свободен дух и да освободиш страстта от себе си, точно както вятърът в природата. За участие в фиестата в Хасково пристигнаха и много музиканти от Латинска Америка. Носим нещо ново, нещо горещо. Носим ви салса, нещо, което е в сърцата ни. Носим ви аромата на латиното.